Какво представлява вашият курс Speak Online? С него избягвате някои недостатъци на чуждоезиковото обучение. Учене, граматика, писане, неразбираем материал, стрес, причинен от крайните срокове, по-малко говорене, отсъствие от уроците по различни причини и губене на материал. Освен това получавате някои предимства. Стратегии за запаметяване. С тях запомнението е по-лесно. Теорията е сведена до минимум, но това не значи, че няма да получите знания по граматика. Комуникативни практически упражнения. Писането не може да се избегне, но вие ще създавате текстове, които могат да ви послужат в живота. Например, с изпълнението на упражнението мотивационно писмо ще имате текст на английски, създаден от вас и проверен от нас, който можете да използвате при кандидатстване за работа. Упражнения в реална среда. Ние ви поставяме в реални житейски ситуации и вие отработвате реакции. Вие определяте темпото. Скоростта на учене е различна за всеки. Освен това, ние отчитаме и натоварения ви график. Повече говорене, на всяка скайп среща говорите с преподавател, който ви слуша внимателно и поправя грешките ви. Индивидуален график. Ето един примерен график за присъствен курс по английски език. Материалът е разпределен по начин, който не е съобразен с вашата заетост. А ето и един примерен график за курс в Speak Online Info. Вие определяте количеството материал, което се взима в различните дни. Цената също е предимство. Имате достъп до неограничено количество модули, което означава, че колкото повече учите, толкова по-изгодно ви излиза курсът. Благодарим ви, че избрахте курс в Speak Online. Можете да ни се обадите, за да преминем към следващата стъпка във вашето обучение. Тест за определяне на нивото. Той е безплатен. Очакваме вашето обаждане. Как да използвате обучението в Speak Online? За да знаете кои модули са ви нужни, трябва да си оговорите среща с преподавател. На нея ще бъде определено вашето входно ниво. Това става на телефон 0899 31 22 20. Входният тест проверява уменията, които вече имате, за да не се налага да учите неща, които знаете. За срещата с преподавателя не е нужно да напускате дома или офиса си. Трябва ви само добра интернет връзка, скайп, микрофон, слушалки и камера. След определението на нивото ви, попълвате формуляра за регистрация. Той ви дава право да използвате системата безплатно за една седмица, за да прецените дали да се абонирате. Съветваме ви да използвате този период максимално, за да свикнете с системата. Паролата ще получите на оказания от вас имейл. След като пробният ви период изтече, вие вече нямате достъп до системата. Нуждаете се от нова парола. Трябва да направите месечен абонамент. Той ви дава достъп до следните услуги: неограничено количество модули, 2 скайп срещи за помощ по материала, скайп срещи за упражнения в слушане и говорене, скайп срещи за тестове, проверка и коментар на писмените работи. За целта внасяте сумата от 100 лева в банковата сметка на Speak Online. След внасянето на таксата и след като получим потвърждение, в рамките на 5 работни дни на имейла, оказан от вас в формуляра за регистрация, ще получите писмо с потребителското ви име и паролата ви, която важи 30 дни от датата на получаване. За тези 30 дни вие ще можете да използвате неограничено количество модули в системата. В етапи на курса
можете да проследите процеса на обучение стъпка по стъпка. Ето двете грешки, допускани най-често при изготвянето на графика от нашите курсисти, които водят до некачествено обучение. Твърде много взет материал, което значи по-слабо запомняне, по-малко разбиране, незатвърдени умения, некачествено обучение. Когато напредвате твърде бързо, вие минавате материала, но не го освоявате и след това не можете да използвате уменията си. Твърде малко материал. Получавате по-малко за парите си, обучението се накъсва, слаби умения, некачествено обучение. Когато напредвате твърде бавно, обучението ви се накъсва и се достига до слаби резултати. И в двата случая ще сте неудовлетворени от качеството, а това не е нашата цел. Затова ви съветваме да си изготвите собствен график, съобразен с вашата натовареност през седмицата. Най-добрата идея е по-малко учене, но по-често. Ето двуседмичния график на един от нашите ученици, който доведе до добри резултати. Оптималният график на заниманията зависи от вас. Вие най-добре можете да прецените кога и колко да учите. Но предложеният график дава добри резултати. Това е доказано в нашата практика. Той дава достатъчно време за разбиране, запомняне и затвърждаване и все пак не е твърде бавен. В рамките на месечния си абонамент вие ще минете 3 модула. Ако сметнете, че предложеният материал е твърде лесен или твърде труден за вас, уведомете преподавателя си. Той ще ви даде по-подходящи упражнения. Още един съвет от нас. Забавлявайте се докато учите и на скайп срещите за слушане и говорене. Не можем да бъдем добри в нещо, което не харесваме. 10 дни преди да изтече вашият абонамент, ще получите уведомително писмо по имейла. Това ще ви напомни да подновите абонамента си. Това става като внесете сумата от 100 лева в банковата сметка на Speak Online. Не е добре обучението да се прекъсва. Ако все пак ви се налага по-дълга почивка, препоръчваме ви да прекъснете след завършването на цяло ниво, а не само на модули. Благодарим ви, че избрахте обучението в Speak Online. Ще се радваме да научим мнението ви за нашата работа и ще вземем под внимание всяка препоръка. Полезен ли беше сайтът за вас? Презентацията отговори ли на вашите въпроси? И имате ли въпроси, на които искате да отговорим? Очакваме вашите отзиви. За всичко, което ви интересува, звънете ни на телефон 0899 31 22 20 и ни пишете на имейл info@speak-online.info.